Защо постоянно ми е студено? Някои хора са по-чувствителни към ниските температури от други и постоянно изпитват студ. Причините за това могат да са разнообразни, а понякога усещането за студ може да бъде сигнал и за здравословен проблем – ниско телесно тегло. Когато в тялото няма достатъчно телесни мазнини или мускулна маса, е възможно постоянно да ни е студено. Телесните мазнини предпазват от ниските температури, а мускулната маса е важна за производството на топлина и за поддържане на телесната температура. Проблеми с кръвообращението. При недобра циркулация до крайниците не достига достатъчно кръв, а това води до студени крака и ръце. Недоспиване. Липсата на достатъчно сън променя регулирането на телесната температура и се отразява неблагоприятно върху метаболизма, а това може да доведе до усещане за студ. Дехидратация. Водата помага за регулиране на телесната температура, затова е важно да пием достатъчно от нея всеки ден. Ако организмът ни е дехидратиран, той става по-чувствителен към температурата на околната среда. Хипотиреоидизъм. Щитовидната жлеза регулира метаболизма, като контролира химичните процеси в тялото, които осигуряват енергия. Ако жлезата не произвежда достатъчно тиреоиден хормон или ако организмът ни не го обработва ефективно, можем да развием хипотиреоидизъм, за който усещането за студ е типичен симптом. Анемия. При анемия организмът не може да произвежда достатъчно червени кръвни клетки, които да транспортират кислород в тялото. Когато органите и тъканите не получават необходимото количество кислород, тялото изпитва студ. Мъжете и жените усещат студа по различен начин и причините са няколко. Жените имат по-бавен метаболизъм от мъжете, което означава, че женското тяло не произвежда толкова много топлина, което от своя страна води до усещането за студ. Освен това, естрогенът понижава телесната температура и намалява притока на кръв към крайниците. Мъжете обикновено имат повече мускулна маса от жените, което означава, че мъжкото тяло произвежда повече топлина. Научете повече на farmar.bg.